На няколко му става лошо. Колко нямате, се нямате подходящо нещо, няколко припада и такива неща. Как може да става обикновена червена дръска маска? Как може да ги плъзи? Къде си? Щипят. Мешима. Мара се на киселина липва. Как се събуш? Много силно удря. Яко удря, направо. Тя за какво ползваш? Значи ако ти стана... Нещо, това ще става лошо. Виж като ме някакво събуш. Аз също временно. А те при допир го отделят ли? Да. Като ги докосне по пръска, виж как ми са напръскали ръката. А боли ли или само видиш? Кое да боли? Щипят ли? Щипят ли? Ако си е тако, може да задръжиш, е така, да поддържиш. Да пощипят. Не, да усетиш тръпката каква. Мали колко бързо са на кацулиха. Ма щипят те, е? Ама щипят, но как не са? Ма лошо ли си? А пробай да, как би ти кажа? Да, добро. Задърж. Хайде, бъди смел. Много яко ще бе това. Дай. Малко масаж, здравствен. Добре, да. Здравкът масаж. Тази за... Ате мирисни си ръката, ще усетиш на резната му. Беги, да си тук, бе. Бе, как са мъркът чули ли? Калко са му мириш, какво са. Беги, бе. Айде, много нагоре са качихте. Помириш ли си сега ръката? Не пуска, да. Помириш ли си ръката? Тя са хапали. Ако го дишам, по-силно. И същевременно, ако на някой кръвното, усещаш, че кръвното ти шава нещо, не имаш проблеми с кръвното. Здраве си. Значи, ти направо на главата ли се? Късаш листо здраве и започваш да го дъвчеш като дъвчеш. И смуча, и смуча да. Самия. На ръката ми. Ти го правиш. Лягаш някъде тялото да ти е спокой, да ти е спокой някъде тялото. И просто го дъвчи. Дори да го изядеш, няма да ти навреди. Може да ти помогне. А, така, няма да ти навреди. Може да ти помогне, но няма да ти навреди. Не, че цялата гледам на лаза.